Кучета, май си изморихте. Изплези ли сте езиците? Я, Ръбъл, кажи. Ивайло, стига си говорил глупости. Това не означава, че непременно сме се изморили. Всъщност участеното дишане при кучетата се нарича пантене. Това е вид повърхностно дишане. И когато си разхождате кучето в планината, това, че то диша участено, не е непременно знак, че то се е уморило прекалено много или опасно много. Всъщност, чрез това пантене кучето така регулира температурата на тялото си и я разсейва, както се казва навън. При изкачване нагоре мускулите работят, кучето върви срещу гравитацията и за него е много важно да разсейва топлината, която се получава от тези действия. Иначе, прекрасна разходка на прекрасно място над София. Отсреща е Карпузица. Поздрави и хубав ден!